Пичка с масло. Необходими са ни килограм, килограм и 100 брашно, 3 яйца, 200 мл пресно мляко, 200 грама кисело мляко, 25 грама мая за хляб, 100 мл олио, 40 грама масло, сол и захар. В купа поставяме 500 грама преслято брашно и към него добавяме маята, захарта, яйцата и киселото мляко. Пресното мляко, което леко затопляме. Разбъркваме добре, да се получи гъста кашичка и оставяме да престои около 30 минути, за да се активира маята и да удвои обема си. След като маята вече е свършила нейната работа да удвои обема на тестото, добавяме олиото и солта. Разбъркваме добре. И изсипваме тестото към останалото брашно, което също пресяваме. И замесваме меко тесто. Накрая да умесваме тестото с масло, малко по-енергично, и по този начин вкарваме маслото в тестото. Оставяме тестото да почине 10 минути, след което започваме да оформяме питката, като разточваме тестото в правоъгълна форма. Намазваме с масло по ваш вкус, ако ви харесва повече вкуса на маслото, намажете обилно тестото. Навиваме на руло. Срязваме го на две по неговата дължина, като края го оставяме неразрязан. Обръщаме тестото така, че да е с разрязаната част нагоре. Сплитаме го и наливаме на охлюв.
Намазваме тъбичка със солю. Може да използвате хартия за печене. Поставяме питката в тъбичката. Покриваме и оставяме да втаса за около 20-30 минути. След което разбиваме един жълтък с малко прясно мляко. Намазваме питката. И печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за 45 минути. След като питката се опече, още докато е гореща, я намазваме с масло, за да може да стане мекичка и с много по-добър аромат на масло. Желая ви добър апетит и до нови срещи!